Хора съм фан Садик БГ и съм с X10, обаче той сега има малко работа, мисля, че. И смятам да играем малко Dirt-Run. Не знам защо ми излиза това. Явно от самия сервер. Играя... да, както казах, ще играя малко Dirt-Run. Още какво да ви кажа? Ще има канал на X10 в описанието. Ето ми го имате, Рибди си Спарта. Ако ме намерите, идеално ще ви. Ще оставя линк, сервера в описанието. IP-то по-скоро. Също така ще оставя също така в описанието канала на X10 и канала на двама мои приятели, който един от тях Хамстера. Той срещу няколко неща прави интрота. Иска да дава прави интротата, който се събне за него и неговия братовчет, който е другия човек, който ще оставя линк. Тей. Малко може и да не сте разбрали обаче. Съжалявам. Да, играем Dirt-Run малко така. Сам. Защото... какво става тук, бе? Нещо ми излиза само тази смешка. Чай, сега че тук има някакво муха. Сега. Снимам на тъмно. Този че е стигнал до хард. Аз изите можах да мина. Между другото, този е много хубав сервер за мене, защото има бахоп, има различни кнайфове. Например, ето този Low Gravity, който има и Speed, затова че много добре. Ало? Ало, аз съм в Импа. Просто защото... Не съм. Просто идва. Да, но трябва да... сега снимаш още ли? Да, Моче. Тук. И не знам, ако искаш. Ти не трябва да затваряш. Една минута и после като се тръгне тогава с баба ми, иначе ще му изкарат на тапци. О, боже, и те е страх от едно изказване. Какво ще правим, бе? 10. Момиче. Хора ви говоря, хора. Айде, чао. Всъщност по-хубаво не затваря, а заглуши само. Заглуши само! Защото може ми се изключат. Хора. То си X10 би и той. Сега радва, че не изказвам 12 годишно момче. Той не че аз не съм същия, има само дет ми риба. За някакви изказвания. 12 годишно момче. Нямам никакви дойки, само ще ти спитат. Най-умния вкус. Без бъзък. Те, както казах, искам също така, ако ви харесал клипа, да го лайкнете, ако не е дизлайк. Също така може да ми... Как да го кажа? Така деликатно, за да може да го изпълните. Общо взето ще кажа само PS subscribe.
Сега чакаме да минат мапа. Medium сега ще отиде Тъс, Иванова. Преди беше много по-добра. Сега някакво. Тя преди правиш супер джампове, мале. Ако беше ти се? Jingle bell, jingle bell drum. Jingle bells, spinels, jingle bell way. Snowing and over, and you say things are the every good. Minutes remaining. Между другото, преди малко хора, ако бях снимал, ще да е добре, обаче не стана това. Иначе щях си да гледате на Майнкрафт мап. Много яко. Той ми е любимия мап. Защото хем няма нито бъни хоп, нито сърф. Като този, например, но мразя така да става. Що ми прави? Не, тук не мога да се направя сам. Аз прежам, аз мога да направя. Чао. Пак Иванова е интересно. О, боже, какво ще направи? Той между другото, да, той е отличен и той е на класа си, обаче, защото не сме от един клас. Май не част съм по-добър от него. Ако гледаш този клип, спойлер, хаштаг спойлер. Спойлвам новината. Тя не че стар, ли? Хората от моя клас го знаят. Защо не ми дава хора? Това не мога да разбера защо не ми дава. А що ми прави Super Jump? Абе, и се ще го почна. Сега ще гледаш как се прави Super Jump, хора. Да се научите и ви. Никола горе дълго прави, обаче не. Имам един съученик Никола, който е бах ти ганя. Даже внася незаконни работи в училище. Да вчера фърляш пиратки. Много ме тъп, като гледам обаче как ти иде. Тоест ми е много гаден лап. За мен е много гаден. Тоест къде знае? Аз ли? Не, влизам на много хора, защото не искам аз да съм терор. Защото мразя да съм терор. Мразя обаче, мразя. Ето вижте. Много стъпил сеща. О, имам един живот плюс, че ей. Гледай сега се прави. Rest in peace. Fuck. Не мога да направя просто сега. И здравейте! Браво! Аз съм фим. Свърши ли? Какво да съм свършил? О, yes. Свърши ли клипа? Не. Ама не. Какво искаш, Аз какво искаш, бре? Че, колко ти до... Ами ти си го правиш 5 минути хубаво, ама аз си го правя по-голям. Не го правя. От Майнкрафт, на CS, на Детра. Място. Да пръцаш. Хора, ако се чудите за какво говорим, щях да правя клип на... Правих по-скоро клип на Майнкрафт и говоря с него, обаче понеже краш на Майнкрафт трябваше да го спра. Ама ти си значи искаш да кажеш... О, не, благодаря! Аз нали ти обясних преди малко, Не. Обясних ти, че трябваше да спра клипа. Тебета няма в импа. Не имата. Просто си се рип да си пара. Не. Не видяла. WhatsApp. Той на хард. На харда. Той е на хард. Той има easy, medium и после хард. Аз съм стигал само до medium.
Аз даже там не съм стигал. Тут мап най-лесния се чува. О, yes. Как ще най-лесния? Защо го смениха, бе? Это не е трудно. Не е трудно. Лесен е, ама... С как ще е лесен? Не се луд. О, то с много обичам. Още по-лесен. Аз за кой исках да го сменим, е? Умглам. А то почнахме ли вече? Не сме. Ти го разкажи. И само ще да разкажа играта на терориста, той беше пред мене. Ще да му разкажа играта. Щяхме да надробя личицето. Ти със супер джампа ли си? С червеното ли си? Не, аз на мен не ми идва за такива работи, като използвам супер джамп. Ай, стига бе, защо така бе? Има така лампичка. И тук сега ще го скочим, защото това е яко, 215-ка. Скок! Я да гледаме Рип Спарта. Рипвам. Да, казах ви, хора. Зацени съм Рип Спарта, защото рипвам. Иначе за друго не съм се кръстил тъй. Нормално ти само Рип. За ти трябва да дойдем. На първо място от нашите. Гатикев. Гатикев, аз съм на второ място. Не се рис. Лата! Не трябва ли да падне? Как ще падне? Нет. Добре. На жиците. На бодиса. Аз си съм минал тут. Това мап е изи лемон изи. Някакъв си зякът. Терориста по-скоро си зяка. Не някакъв, а терорист. Не се казва някакъв. Защо не мога да мина това? Е много тъпо, човек. Ма затруднявам. Не знам, що те. Не, може да не стига, бе. Спарта, как го минаш, човек? От 205. То е лесно. Така не успях с суперджъмпа. Много ми е трудно така с суперджъмп, хора. Това не беше чак толкова с голям суперджъмп, обаче. Никола му и да прави такива с суперджъмпа. Да, не тос Никола. Да, то. Тук има сърф. Яко. Има и бъхоп. След сърфа има точно бъхоп. То направо полудя, човек. Рип Спарта е с много терорист. Сега, че ми има мака, че ще разсеем, ще го разкръча. Ще ви разкръча жуници. Къде паднал ти? Веднага. Има фамилия. Изгаря. Нещо. И не жора дискотека. Добре. Значи, респаунна Разпалната? Минавам и хето ви я раздавам. Това става прозрачно. Сега ще мина мапа и ще. То вече един почти го мина. Умрях. Найси. Вайси. Те най-лесно хора са прави супер джамп. Отиваш в базата на терористи и почваш и те. Или ако си терорист. Чам 205. Възскочи ли? Ецата. Той не се спира. То само ти остана. Падаш така. Тъмън ти направих прозрачно блокчето. Нещо... Не знам, що те ми... Но ми труден този джамп, не знам, що те. И фак, умрях. Ще бъда разпалнат. Нормално. И аз съм спалнат. Да, че влезе на много. Хора, това е... И хора, аз съм много зле в суперджампа понякога. Ще ме Гейм? Не. И сега. Убавен. Непобедими, мале, много яко. Аз мога да победя. Садове. Нали така, че не...
Уж се е кръстил, ни видим хора. Много зле с главата. Хепяка. Много яко. Не! И за Happy Girl! Да, той има между другото едно такова. Има един такъв мап. С стриптизорка от началото. Какво правиш? Минавам мап. Коля прави. Други не ми се прави. Липо, не си Спарта. Рибджи си Спарта. Рибджи си Спарта. И как можах да падна, бе? Насти! Ти да ме гледаш как се прави мултиджъмп. Стига съм ги бъркал, супер джъмп. Аз знам как се прави. Нали знаеш? А? Нали знаеш, че я знам? Че няма какво? Аз знам как се прави супер джъмп. Нищо не го направиш, а? Забавно, Ти не си го правил и ти. Правил съм го. Много пъти съм. Що не ти изписва по-червено? Музик. То е сигурно за мега джъмпове само. Да, Хора, които правят мега джъмп. Той има два вида, супер джъмп и мега джъмп. Преди така мисля. Аз съм правил и всичко. Да, моля ти се. Само дит ми си. Ай сега да видя. Няма го там терорист. Абе той не може да ти го махне, то само си е това. Ма ти гледаш ли, ма? Да. Сега тук мога ти го направи, обаче това купче прозрачно мога ти го направи да паднеш. Рести. Сега тук падаш. Падаш. Тук има много купче, да. Много са нереални така. Много нереално, човек. Ти не си си. Да, това е не... Помага! Аз съм на трето място. WhatsApp? Ой, фриз. Уй, ще се изложа пред хората. Не го изсрам този. Ще вика хората. Тогава, що не си правил между другото супер мега джъмп? Що нямаш линийка? Ами, Фак. Защото не ти дала, а? Shoutout. Къде има човек? Ти си много розен. Ай, къде си? Ти тук ли бе? Защото този капан аз не съм го виждал и за ти. Само ти невероятния или непобедимия, както ми името. Падаш. Неровидимия. Леко направи го на 20 кръв. Дай просто давай. Дай напред, дай, не мой. Пада. Виж как се дразни този? Аз няма патрони. Никола. Защото той е терорист е много силен. Знаеш какво направим? Не, аз минах джумпа. Трябва лама и направо. Аз умря. Просто е целил, бе. Но много лесно тъй. За малко да направя супер джуп. Точно, чили пък. Аз мога обаче, че... И чак. Колко съм много... Сега сърфа ли, бе? Той е лесен. Мислих, че е лесен. Мислих, че мога да скача тук от средата. Но ти си голямо научи. Абе, аз не съм видала, че не мога да минавам че не мога да минавам сърфове. Миле, сърфовете са ми лесни.
че не е лесно това. О, как рипна. Ети хора. Поне ме респауна. Промастър, но разкоти го, разкоти. Цък, цък, цък. Геймар Джуниор, о, той тук ли е? Rest in peace. На тия стъкла, ако не падна... Пак ли падна? Пак паднах на уния стъклачи. Ако не паднеш там, бате, да не си човек. Гледаш ли ма? И ги стъклата, всички аз ги минах. Хопа, не съм такъв слабак, хей. Сега тук има ли някакъв? Не, няма. Само аз ли съм жив? О, е. Да? Гледай, че хора кафено. Аз какво направя, че съм? Че не мога минавам такива. Аз съм ти росте и сега ти разкатах майката. Тук много ще ме обиждаш. Ти ми го липс... ти бе. Ще се избутам... нали? Нали не се правиш? Сега лекс. Къде забих там стената? Мафия, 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 мафия. Човек, аз е още някакъв така се мъчим да се убием. Ботом сайт, тос дойде ли, бе? То без него какво е? Че да? Сега седна. Аз гледам човек. Ти излъган от живота. Много си зле. И хора, ако абонирайте се, да. Хора, размислих, няма да слагам канала. Хора, бъдете спокойни, той ще посочи. Уай, ще види. Аре, че, аз съм твой готин човек. Другия път. Как паднах? Аз тук успях да го мина. Аз тук трябваше да успея да го мина. Аз го минах. И сега пак не победим. Ще падам точно. Аре, убийте го. Не победим я. Ей. Това мапа сега ще го мина. Чили, бе? Сърфа е лесен за мен. Ще е лесен. Просто не мога да стигна до него. Мисъл, но ние да стъклата изнервим, нали? На тези стъкла само падам, че. Значи на баща ти майката е у вас, те ли? Значи на баща ти майката е у вас, те ли? Познах ли? Да, те са да. Зата ти е сега. И сега са мапа. И сега тук края, О, е! Гледай. Ето, нали ти беше лесен, Костана? Нали ти беше лесен, Костана? Нали ти беше лесен, бе? Игра последен рунд, свършвам. Да разбрах. Абонирайте се за мене.
само за мене. За него... Дизлайк на всички клипове, дизлайк на всички клипове, хора. За него. Нали? Не. Дизлайк за тебе по-скоро. Аз съм на сърфа. Ела. Това е чо. Гледай, има всяка съмна. Чак не мога, трябва да се отварям. Ай. Ура, и чао! Чао. Те, аз съм тук хора, тут просто този него. Аз му викам чао, защото е тъп. Гледайте колко червък човек. Ами хора, да, аз смятам също да играя последния рунд и смятам да спирам клипа. Сори, обаче моторите ми свършиха. Надъим го. Садвай. Аз ще се пробвам хората и сега. Едно яко да го мина. Ще пробвам още веднъж. Видяхте ли хора? Видяхте ли хора как се мина с не мултиджъмп, това. Супер джъмп. За един мина мапа. Аз ще ви покажа. Аз мисля, че ще има специално ревю за супер джъмп или нещо такова. Ще ви поканя всички мои приятели, които могат да правят супер джъмп. Като FDGOT, BG и още един приятел, който 100 на 100 не го знаете, освен ако няма YouTube канал. Сега ще го видим комплети си. Сега, хора пак. Добре хора, това смятам да е за клипа ми и ще се видим не скоро, а скоро. Ай, чао!